Милчо Ангелов, автор на първото попадение за Слави в днешния двубой играч на матча. Милчо, заповядай, бутилката шампанско на читателите на Гонг БГ. Първо, честита победа. Колко трудна бе тя за Слави, защото видяхме, че в сравнение с предишния матч, който вкарахте 5 гола, днес 2, но доста трудно. Ами да, започнахме добре матча, имахме още в началото положение, не ги реализирахме, но второто половина се получи, важното, че победихме. Очаквате ли Пирин да е толкова дефензивно настроен? Ние играем всички отбори, може да се каже така, атакуваме, а те се защитават. Матч като матч. Един атакува, а другия защитава, нормално. И ти сам каза, че имахте положение. Слава опита много неща в предни позиции. През първо част обаче повечето от тях не се получаваха. На какво го отдаваш това? Ами това са положения. Един път ще влезе, другия път няма да влезе. Това е до късмет. Няколко думи за твоето попадение. То даде тона за успеха на Славия. Ами аз се радвам, че отбелязах. От много мачове се опитвах, нали, но не се получаваше. Радвам се, че отбелязах и помогнах на отбора да победим. Славя продължава битката на два фронта, пътя към Лига Европа е от две страни, един от купата, другия от баражите. Поглеждаме именно към тези баражи, Локомотив Пловдив ще е вашия противник. Предполагам, си следил този опонент. Какво е мнението ти, с какво Славя може да се противопостави на Локомотив Пловдив? Ами, ние излизаме всеки матч за победа. Ние не интересува срещу кой играем. Ще се опитаме и на двата фронта да побеждаваме. И финално това, че се борите на два фронта, по-скоро мотивиращо ли ви действа или по-скоро успокояващо, че има все пак две опции пред вас? Мотивиращо е, защото както се борим на два фронта, така може да останем и без нищо. Затова, че трябва да сме максимално концентрирани и се борим на двата фронта до последно. Ще благодаря ти, успех. Чухте мнението на играча на днешния двубой. Той бе Милчо Ангелов, човека, който вкара първото попадение за Славия. Сега се връщам обратно към нашото коментарно студио и след малко продължаваме с още отзиви от националния стадион.